Венци и цветя бяха поставени пред паметника на командира миноносци, един от най-изявените български морски офицери, капитан втори ранг Димитър Добрев. И в този ден искам специално да обърна внимание на това, че винаги запазването на нашата военноморска история винаги е имала изключителната поддръжка на военноморските сили и на широката варненска общественост. Не само моряците, а почти всички институции, които имат ангажимент към своя град, към своята родова история, в някакъв момент подходящ, намират начин да изразят своето отношение, да не допускаме това, което каза и преди мен майор Иванов, да не допускаме неглижиране. Затова традицията, която беше поставена преди десетилетия, мога да кажа, от военноморските сили, да се помага за съхраняване на българската морска история, в смисъл поддръжка на материалната част, това, което на нас днес ни разказват и торпедоносеца Дръзки, и останалите експонати, тази традиция днес съществува. В края на тематичния тур гостите на музея гледаха и документалния филм Дръзки.